Aj snimaj na dej, za Boga. Da se ja mnogo vikši, se ja mukna. Aj snimaj mu da učastam ja za ufidin klipu, je. Aj snimaj, snimaj na. Ко трябва да снимам? Искате ли филм видео? Долу в коментарите питайте. Стига така говори, де. Добре. Виж, че давахме снимай повече мен пакета. Да, снимай повече мен, да. Мен да ме спират някакви малки деца. Да. Посадете го в TikTok. В TikTok, да. Това е моят брадър, ако не знаете да ви кажа. Стани, бе. Ама аз снимам. Нямам и OBS и не мога да се имам от PlayStation. Ама ето аз снимам. Готови ли сте, деца? Коментирайте дали са падни 8-5 плюс играч. Ако сега спадни играч, който е над... Какво говориш така? Така харесват децата, снимай мен. Не харесват, стига! Ако се падни над 8-7 играч, Мариан ще направи 10 лицеви в поле. Чалендж! Ай, правим го. Ай! Снимай там, там. Ей там. Ей там, видиш ли? Оле, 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 ей, подари на цонката. Ай, може че, 10 лицеви в поле. Жесто втория, стига, снимай бързо. Колко? 10? 10. Не, на ръка. Еп, леко си. Едно. 9. 9. Браво е! Хайде! Хайде, мачкай! Колко мисля? Не, това е само отказ. След това ще видите какво ще правим в видеото, много интересно. Е над 88. Какво да правя, бе? Джаклинчето. Джаклинчето. Какво да прави, Ванко? Бързо, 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 бързо. Ако пае над 88... Ай, правиш 20 кореми. Не бъде лесно, бе. Да. Ай, да. Все пак сме лесни на две тренировки. Ще стане футболист и момчето. Е, не, брат, стига. Не, той някъде над 88, брат. Оле, ми за кого правим? И за ти правиш. Не ти правиш, брат, не знам. Не знам скоро. Аре, 20 лица не са нищо. 20 кореми. 20 кореми. Дали ще искате да направим един стрим? Той ги направи вече. Да, докато ги прави, ние ще отворим един пакет. Как се отваря оня пакет, къде е безплатен? Аз съм такива тъпи пакетчета. Пишете сега дали искате да направим малко геймплей да вкараме в канала. Оле, моля го! Зай само те гледам как цъкаш мукаш и направо да не знам какво става. Кинг си команд, ма ние ги убихме, ние сега почваме. Той всеки път като фани джойстика. Рото горе почваме. Откъв пак. Ноус пак. Ноус? Да. Ма трябва първо да лична пак, бе. Ето бе. Христи, видите се абонирайте. Защо да са тим? Сега трябва да е 9-2. Future Stars. Не, то не е 9-2, брат, 8-9. Бъз да шак, бе. Тот да шак пак, бе. Тот пак не беше ли в Тотнам? Чакай. Падане се лакака. Лакака, лакака. Скипай, една отзад трябва да имаме още. Оли майко! Дали ще има 9D плюс? Очаквайте развръзката в следващото видео. Фабиньо Страйкър, what the fuck, брат. Закъсняваме за кино. Нормално! Видях с началото ни да играете в 22, пален траш, пален букук, всичко. Стигнахме 10 000 последователя. Сега ще отговаряме на ваши въпроси, които сте задавали в Instagram. Да не изпускате още хия видеа, последите ме в Instagram. Ще е малко по-разчупен Q&A. Няма да е както нормалните хора, така да ставам и Васко ме пита колко хляб ям на седмица. Няма да е така. Нашият Q&A ще е по-различен и ще правим движения. Примерно сега в момента, както отиваме на кино, докато пътуваме примерно, чете един въпрос, цак-цак-цак, отговарям ви цак-цак-цак, да може да е и по-интересно и за вас, и за нас, така и така. След киното ще ходим на вечеря, така че останете с нас, гледайте всичко. В момента сме в някакъв тунел, не знам дали се вижда много. Изважда най-интересните въпроси и почвам. Ай! Така, сега гледайте колко много въпроси има. Добре, това е един често задаван въпрос. Basic-и обаче за старите, добре. Така, Станимира Дачева пита, защо не качате по-често видеа? Така, в момента няма как да качваме по-често видео от това, което качваме, защото съм в предсезонна подготовка, имам по две тренировки на ден, отделно ходим и на фитнес и всичко и просто няма как да съчетаем цялото време, за да са интересни видеята. В смисъл, ако искате, може да качваме по-бейсик видео, за да е по-интересно съдържанието, гледаме по-избрани моменти от месеците. Следващия въпрос, на колко години сте с Жаклинчето и мислите ли да имате продължителна връзка? Пита Баце долу на киндер. Ами, аз съм на 19 и тя на 19, но тя е 3 месеца по-голяма от мен, следователно ще направи 20 много скоро. И втора част въпроса, мислите ли да имате продължителна връзка? Да, мислям да имаме продължителна връзка, обвият, защото за клинична връзка с един човек няма логика. Логика? Няма. Митето две пита, кога ще дигате сватба? Кога ще дигаме сватба?
Не знам. Не, няма да е скоро. Ще е... 5 години, 7 минути, 8 часа, 32 секунди. Например. Мира Дачева пита, живеете ли заедно, ако не искате ли? Ами, все още не, в бъдеще да. Тренираш ли още в Локомотив, пита Ивчо Долна 18. Да, тренирам още в Локомотив, в момента съм втори отбор на Локомотив. Александра СЛ пита, много ли се ревнувате един от друг? Това по-скоро не трябва питаш, но като цяло да, защото според нас човек, щом обича, ревнува. И ние... беше наобратно, щом ревнува, обича. Да, щом ревнува, обича. Да, а ние да. Много ревнуваме. Аре, не. Маджик. Ти ги доведеш, мога да снимате видео. Те веднага си накупиха дрехи. Къде ти има това другото лудото? Ево. Тя три неща. Жеклинчето и тя 100 неща си купи. И кой снима? Чакам гърлито да дойде поне да ме снима да се свърши видеото. Его е, моят човек гърлито се завърна от изгнания, бе. 4 дена го нямаше. Пак се срещахме. Бими ми камерамен. Отново сме тук, отново. Е, това е моят човек. Е, това е. Ай, мачкай. Виж ги, бе, гъли. Виж ги тия кукли, майна. Още след си купуват разни неща, че. Жените изхарчиха заплатата. Изхарчиха пари, сега не мога да им на кино, бе, брат. Няма да ходим. Днес се ме пас. Страшна радата. Продължаваме с Q&A. Айде, изгубихме парите. Взима ги, фърля ги и ги. Ей, сега това дешка, как да виждате. Сигурно ще има стари в Инстаграм и ще я загуби. Той гардероба е като черна дупка. Вкарваш тези животи и магически изчезва. Ето, вижте, готвя ли? Много е хубаво, много е хубаво. Добре, гъля, аз мен. Аз съм рок. Не си ми скринчето. Ако ищете си шкафчето. Дешо, въпрос ще е от долна б.юрданов ввввв. Долна. Кога ще има ново видео? Много умен направо. Въпрос номер 2 от паркинга в мола. Като какъв играеш в Локомотив? Но съм водата. Вътрешен хал, вътрешен полузащитник, понякога би дефензивен, понякога офензивен. Понякога не играе. Ти ли да имате деца? Не. Да, колко ще са те много сте годишни? Две, може би? Его едно са. Поне пет, не знам. При нас не работи. Бори се още quick fire question, сега така набързо, докато скачим догоре до киното, защото трябваше в 7 часа да влеем, сега 8 и 5. Ще гледаме миньоните, ама е на най-ти. Следващ въпрос. Абе ви с който на апарата, ма не е верно да снимем. Следващ въпрос от Исмаил Долна Русков. На къде продължавате вижте си образование? Аз учих в момента вижте си образование. Аз продължавам към Калфа Пелото, а бизнес менеджмент. Като аз вече го уча една година, ще почвам втора. А те още не е по-друга. Почва, защото и изпитете, че кажа. Сега, трябва. Паш съм мачна ли, а? Няма купира, брат. Тъд няма собствен стил. Али, покажи ли поредени част, като е? Гляко ста, има 500 въпроса още. Така, следващия въпрос е от 00 Станислав 00. Малко по-различен, че повечето въпроси се повтарят. Мислите ли да направите членство в канала? Пишете дали искате членство да направим в канала, което означава за някаква скромна сума определена от вас да ни подпомагате месечно. Да, мисля, че точно това. Ще е някой си. Искай, че толкова да не мори на вода. Следващ въпрос от Теодора Дон.Методиева 2022. Мислите ли скоро да ходите извън България? Ми то не е хубаво, мисля, имаме тренировки и парата наби през джоба. Жекли не ревнува ли, защото все пак си футболист и няма как някой да дете за полета? Аз съм малко просто. Много. Не за клинче. МРТ 11 дна пише колко професионални матча имаш. Ми 4-5 матча имам горе-долу. И още толкова групи. Не знам, горе-долу толкова си. Чапи си ми на вода и се върни. Няма какво да ги бавим. Продължаваме директно с въпросите. Б.Разнелова пише, ти правите ли мърч? Ми това зависи от вас, не само от нас. Ако искате мърч, пишете долу в коментарите. Аз съм супер навид да го направим. Обаче, трябва някой да го купува, смисъл. Да, на бати кошното ще рядах.
най-интересният въпрос, който е доста дълъг и доста питан от вас. Сега ще попъпне така на екрана, на скрина, чака. Ще го отговорим в хепи. Оле, майко мила, щях да падна. Камерамена, мини отдолу. Един се прибиви само ето, че тази камера ми струва 3 лева. Едно нещо, което харесвате най-много в другия. Ти почвай. Ами, аз харесвам всичко. Това че е много мидичък, много добричък. Едно, много... едно. Няма. Как са мазни, защото е спрем 7 метра. Да. Аз харесвам характера. Идиот! Колко сте високи? Застани. Ами аз съм 1,74 метра. Мен е едно момче ми каза в TikTok, че съм 2 метра. Не, 1,81 метра. Но покачи се. С колко завърши Даско? Ева сега да ви разкажа. С колко завърших Даско? Много интересна история. В Даско, аз не знаех лично, че дипломата ми се събира от 11 и 12 клас. 12 клас говориш с 5,90, обаче 11 малко по-зле. И истината е, че дипломата ми е 5,47. Няма толкова гнусна, гадна диплома, че е 5,47. Моя ред, чай да си бърна по въпросите. Кой ти е по-добър приятел, Наско или Крис? Геоста. Стилко, дом на 06 пита, кой кара по-добре и някакви проекти за бъдеще. Скрин ще кара по-добре, защото аз съм водещ, съм шеф. За бъдеще планираме да развием YouTube канала, последите на в Instagram, за може да развием социалните мрежи, да сме контент креатори, защото това ми е забавно и отделно да се реализирам, в висшето ми образование и футбол. Извините, може да ви задам само един въпрос. От Станислав 09 Ангел, какво е вашето хоби? Сърци. Това е стилно хоби. Хобито ли ми? Да. Ми... Хобито ли ми? Доста неща. TikTok. Безплатни реклами си. Долна Станислав, Долна 7 пита. На колко години започна да тренираш футбол и имал ли си тежки травми? Започнах да тренирам футбол, когато бях трети клас. Това ще го блъснем. Я се магиос, а снимай ако нещо да документираме. Паре бе, груб. Снимай сега. Значи, на колко години започнах да тренирам в 8-ми, в трети клас. И имал ли съм тежки травми? Аз започнах да тренирам на 6. Да, тя е тренирала. Какво е тренирала? Подължи на гимнастика. Така имал ли съм тежки травми? Да, вата глезна, даже са ми били 8 инжекции. Как си представяте живота след 5-6 години? Това е много лично и аз не би го споделила. Добре, да кажем професионално. Ако е свързано да. Само за YouTube, с 100 000 последователи да. И същите глупави видеа като ця. Да. Следва въпрос, детства ли си? Коя е любимата марка дрехи? Една да беше. Вие разбирате, че ние докато седим. Постоянно излиза. Дрехата да е хубава. Нищо това не е спонсорирано. About you, Мутино, Бершки, Зара постоянно и пращат спиди, куриери, муриери, че си поръчва дрехи. Просто моята любима марка дрехи, нямам любима марка дрехи. Няма предпочитание, който пише спонсорство от него. Христоф, кои са ви любимите обувки? Джордан единички и Джордан четворки. Да, и до някъде и изите, защото все пак се взеха обуви. Сега отиваме в хепи и отговаряме на най-задавания въпрос и най-чакания. Май. Какво правиш ти сега? Какво прави бе, колега? Транзишън, вече сме в хепи. Най-задавания въпрос, най-чакания въпрос, най-търсения, най-искания въпрос е именно... Как се запознахте с жители? Къде си видяхте, как се влюбихте, как стана всичко? Петка, в този ресторант. Не. Така. Аз ще започна както видях или? Да. Добре. Значи, си е при 2 години в една много топла септемврийска вечер. Бяхме на... На младежкия хълм. Видях жакинчета, тя се беше облякла с едно такова бяло дънково якенце, сини бели такива дълги дънки. Топ. И сини 720 розови. Супер много се скефих. И обаче в една много срам. Тогава даже бяхме с Гали оператора. Това няма супер много срам да я кажа нещо. Изкачихме на една въртележка, защото те чакаха там някъде и викам сега сигурно скачат, обаче се качихме, те не се качиха. Мен така ми завъртя главата, като се знак.
Даже на тази същата въртележка, където вие видяхте, ако сте гледате по-предното видео, там се запознахме де факто, то вие може сте видяли там, че показваме. И аз, нали, бай Иван, големия спалач, цак-цак, си гътнах езика и не можах да я заговоря. Обаче видях... Там преклено готина и го понастрам. Да. Оттам, чрез връзки-мръзки, едно второ АУ, я намерих Жаклин. Писах, не знаех какво да я пиша, защото тя вика, че супер много хора, нали, се е писали. Ако бях написал нещо basic, 100% ще има отрежда. И аз написах, много готин си ти, имаш. И тя се скефи, оттам ми писа обратно. Изгледахме и година и 3 месеца се познавахме преди да тръгнем. Представете си, година и 3 месеца аз се борих за нейната любов. И накрая спечелих. Не всеки би го направил за едно момиче. Опа! Мръвка. Сега, тук приключваме това наше пътешествие в днешното видео и видеото за тази седмица. Пишете коментар дали ви е харесал. Пишете коментар дали сте следващото видео да участва Бате Гошо. Бате Гошо не е. С нова история той ми изпрати. Ще видите брутално. Да се абонирате. Може да направим членство. Пишете дали искате мърч, което е интересно. Пишете дали искате мърч. Обичаме ви, това бяхме ние. Това е всичко от нас за тази седмица. Оставете ни в Instagram и в TikTok, да може да си платим обяда вечерята. Да. Благодаря ви. Чао. Ще послепите. Останалите въпроси ще ги отговорим или на лайф или нещо друго, защото са наха твърде много. Има още много интересни, обаче са твърде много за един клип. Да, чао.